Здравейте, включваме се от метростанция Вардар в този мъглив и облачен, мрачен, хладен, зимен, януарски, антициклонален ден. Така, това е Южна поляна, позната ви от предните ми клипове преди Коледа. Виждате 100% покритие на снега. Сега ще направим замерване. Тук първо съм го боднал на произволно място. Виждате 5,5. Местим се. Тук, не знам да виждате, отново 5,5. Местим се. Ого! 6. Местим се. 5. Местим се. Ого! 6. Продължаваме се местим. 6 и 1. Продължаваме се местим. 5 и 8. И продължаваме да се местим. 5. Последно. 5 и 5. Общо взето може да кажем, че снежна поливка около 5 и 5 см, колкото беше последното измерване. Тоест, доближаваме се до младост, но те дават 5 отдавна, така че там може би вече отива към 4,5, така че водиме с малко.